Здраво! Ай сега да видим какво да направите Facebook. Тая речем. Давайте се. Чик. Аз aquí покажа на покер колко пари имам. Покажа как хакват да учите на покер. Името на пари. Тото. Сайде бе. Така. И аз колко имам, гледате. Упс. Шеф Конан. Ей, шо? Ей, ето. Ще си тук. Дабл. И пишете тук колко ще имате тук пари. Тук ги пишете. 1, 7, 7, 6, 3, 6, 0. Видите фискен. Тия тук изгледат, тия тук ги ставите и се огледате. Тук пишете колко са пари, тук копирате, и тук видите само са паста. И така сега. И така. И сега само видите тук XXXX. И сега видите Join. Тук. Сега видите Join. И сега гледайте. Видите колко пари сега има. И трябва да ги изгледачи. Това е това. И така. И се гледаме. Чао, чао.